В Австрия има местни инициативни групи. И всъщност тези, които са партньори на Мик Раковски в този проект, са от един район, който е на 30 км от Виена, в Виенската гора. Страхотна земя, много хубава и много хубави хора. Ще ги видите след малко. Те даже трябва да се изкажат, да приветстват всички тук. Да. Да. И, душички са. В смисъл, като нас. Как да кажа, общуването само малко ни трябва да преодолеем езиковата бариера. С ръце, с крака, се разбираме за всичко. Ами техният готвач сега готви в кухнята на Танита. Приготвил е австрийски специалитет с зеле, картофи, бекон. Вътре има и брекина. Брекината е тяхно дърво, което става високо около 20 метра. Започва да дава плод от 15-та година. Тоест чакат го доста, докато е ендемит всъщност. Среща се на няколко места само в Европа. Много рядко дърво. Такива дребни плодчета. И тая брекина я използват за какво ли не. За десерти, за манджи, за шнапс. Ракия правят от нея. И така. И са същите като нас. Същите като нас.